Какво е филиокве и вярват ли източните католици в него? Здравейте и добре дошли в първия клип на нашия български католически канал. В този клип ще разгледаме темата за филиокве в католическата църква. Терминът филиокве идва от латински и означава «и синът». Отнася се до клаузата, добавена от латинския запад към никейския символ на вярата в точката, където потвърждаваме вярата в Светия Дух. Вярвам в Светия Дух, който произлиза от Отца и, подчертавам, Сина. Теологично това означава, че вечното шествие на Светия Дух от Отца идва не само от Отца, но от Отца и Синът. В ранните векове на християнството две прословути христологични ереси, арианството, което отричаше пълната божественост на Христос, и себелянството, което виждаше Отец, Сина и Духа като просто модули на единия Бог, измъчваха различни части на църквата. В опит да утвърди пасторално православната вяра на църквата, местният Трети събор в Толедо официално добави и Сина към символа на вярата. Правейки това, бащите на съвета се стремят да подчертаят пълната божественост на Сина и равенството с Отец, като постановяват, че всичко, което принадлежи на бащата по природа, принадлежи и на Сина, включително изхождането на Светия Дух, който също е напълно Бог. Това би защитило божествеността и съвечността на Сина срещу ученията на арианите. Тринитарната ортодоксалност винаги е твърдяла, че Синът и Духът идват вечно от Отца като тяхна единствена причина и източник, идея, известна като монархията на Отца, но идеи като филиокве не са били напълно непознати в гръцкия изток. В определен смисъл можем да кажем, че католическият изток потвърждава истината за филиокве и го признава за част от общото наследство на католическата църква.